Занимавате ли се с строеж на канали? Бихте искали да осигурите на работниците си изкопи с повече работно пространство и повече сигурност? Искате ли да изграждате каналите по-бързо и ефективно? Ако това са вашите желания, вие сте на точното място. Намерете няколко минути време за следващия информационен филм на СБХ. СБХ – иновативни укрепителни системи. Добре дошли в Хайнсберг! Добре дошли в новия завод на СБХ! Ние сме тук, в най-западната част на Германия, още от самото основаване на фирмата. Намираме се в центъра на Европейската икономическа зона. Да погледнем наоколо. Нека да разгледаме и да се запознаем. Да се обърнем и към производството. Ние сме горди, че всички системи на фирмата СБХ се произвеждат изключително само тук в Хайнсберг. Вследствие големият асортимент на фирмата, ние се нуждаем от производство на голям брой детайли. Чрез използването на CNC обработващи машини и на инсталациите за рязане на материал, монтажният цех доставя детайлите веднага. Автоматизираните и ръчните работни цикли са отлично съгласувани. Произвежданите укрепителни системи са най-доброто качество Made in Germany. Този вид производство ни прави независими и гъвкави както при различни размери, така и в сроковете за изработка и доставка. Забележете големият брой мостри, които сме подредили. Може веднага да се разбере какво се произвежда в работните цехове. Фирмата СБХ не продава само нови укрепителни системи. Ние разполагаме с голям рентал парк и даваме нашите продукти под наем. Строителните фирми могат да наемат всичко, от което се нуждаят в каналите. Това само за информация. По-големият брой поръчки можем да изпълним веднага поради големите складови наличности на фирмата. При специални поръчки и специални конструкции се нуждаем от малко време, максимално до 8 работни дни. Тази бързина на обслужване на клиентите се реализира поради широко автоматизираното производство на фирмата.